Привет, привет! Днес ще направим кюфтенца в доматен сос с ориз. Имаме половин килограм кайма, в случая телешка, може да вземете смес между свинска и телешка. Първо ще се вземем с направата на кюфтенцата и след това на соса и накрая ще покажем как се приготвя и ориз. Имаме няколко глави лук, сега ще нарежа половината, другата ще използвам за соса. Ще нарежем лука, слагаме малко сол, черен пипер, чубрица. Чубрицата винаги трябва да се претрива през ръце, защото иначе може да остават някакви такива по-груби части. И на малко магданоз, който предварително съм го нарязал на ситно. Режем лука и правим сместа. Разполовяваме, правим един-два прореза настрани. И тази тук корявата част я изхвърляме. Така правим и с втората половина. И замесваме каймата. След като приготвихме всички съставки за кюфтенцата, сега ще умесим самата кайма, защото трябва да отлежи поне половин час в хладилника. И започваме да месим. И целта е да направим равномерно разпределение на всички подправки и зеленчуци. След като замесихме каймата, ето вижте каква консистенция придобива, трябва да оставим в хладилника за поне половин час, за да може да поеме от всички миризми и вкусове и да стане по-вкусна, естествено. Затова покриваме с фолио, първо за да не се получи коричка на каймата и след това да не умеришиме хладилника. Слагаме каймата в хладилника за половин час. През това време, докато чакаме, си подготвяме ориза. Взимаме една чаша ориз и винаги, въпреки съвременните технологии за почистване на ориз, винаги има някакви парченца ориз, които са черни, има понякога се намират в по-некачествените ориз камъни и такива, които зърна не са приятни на вид. Взимаме и едно сито и преглеждаме ориза на тънък пласт и където видим нещо черно или зърно, което не ни харесва, го отделяме, а останалото го слагаме в това сито, след което ще измием ориза. Той се мие, защото когато машината го обелва от ципата, остава едно нишисте, което сгъстява ориза и все пак този ориз някъде се е търкалял по някои складове, машини и така нататък, затова сега ще го измием. Мием ориза под течаща вода, като периодично леко го разбъркваме, за да може да излезне всичкото нишисте, което има. Не знам дали се забелязва на камерата, но водата е една такава по-мътна. И 20-30 секунди му трябва
да се промива и когато водата отдолу потече е чиста, вече не е така мътна, значи е готов за ползване. Вече моя ориз е готов. Оставям го да се отседи върху една чаша. След като нашата кайма престоя половин час в хладилника, е време отново да я премесим и да оформим топчета. Премесваме каймата отново, за да стане хомогенна и правиме топченца малки. Как правя топчетата? За да станат еднакви топчетата, взимате в шепа и стискате. Каквото излезне, това е едно топче. Отново взимате и стискате. Така постепенно се получават еднакво големи топки, които да оформите после на топчета. След това закръгляме топчетата и така получаваме малки топки, които са почти еднакви по големина и по форма. Сега ще покажем същото отблизо. Показваме в по-едър план как се правят тези топки. Просто правим една по-голяма топка, стискаме и каквото излезе е готово като топче. Не трябва да взимате твърде много, нали, да не е такъв обем, а трябва да е колкото една шепа каймата, стискате и ето стават едни такива топки, които след това закръгляме. Получаваме топченце, отново топченце и отново топченце. Така получаваме почти еднакви по големина топки. И продължаваме с останалата кайма. След като приготвихме топките от кайма, нашите кюфтенца, ги обваваме в брашно. Може да обваваме по няколко наведнъж. Така, по този начин след това ще ги изпържим, за да получат една хубава коричка отвън и да не се разпадат, когато ги варим в соса. И правим с всички кюфтенца така. По принцип може да пропуснете тази процедура, ако не искате да пържите кюфтетата или да ползвате брашно, може директно, както са направени на кюфтенца, да ги сложите в соса и просто само да ги варите. Но определено вкуса се променя, когато са леко, съвсем леко запържени, колко да запечатат сока и да са стегнати, да не се разпадат в самия сос, като се готвят. Съвсем леко запръжваме нашите кюфтенца, просто само колкото да придобият отвънка една коричка запръжена леко, за да могат да не се разтварят в соса. След като запекохме кюфтенцата, пропуснах преди да забъркам каймата, да сложа едно яйце. Някой слагат едно яйце, за да може да се стегне по-добре каймата, но както виждате стават и без да слагаме яйце в каймата. Който желая, слага яйце, който не желая да не слага. Абсолютно почти няма разлика как се приготвят. Важно леко да са изпържени, съвсем лекичко, за да има коричка. И продължаваме в тази мазнина, която използвахме. Ще сложим първо малко ситно нарязани моркови. Слагам морковите предварително, преди лука. Имаме ситно нарязан лук, защото морковите им трябва малко повече време да се попържат, леко да поумекнат. След това допържваме лука и слагаме доматения сос и правим соса, връщаме кюфтенцата в соса и варим 20-25 минути.
Като преди това след лука слагаме и чесън. Един начин са, както съм казвал и друг път, махаме тази средната част на чесъна, защото за да нямате проблеми с чесъна. Един от начините да нарежете чесъна е така да го смачкате и след това ситно нарязан. Чесъна се пържи съвсем за кратко, просто само да си пусне аромата и да леко лютивия му вкус да отмине. Не се пържи дълго, защото почва да горчи. И преминаваме към приготвянето на соса. Слагаме морковите, както казах преди всички други зеленчуци, защото трябва да умекнат малко по-дълго време. И съвсем леко за около минутка ги запържваме. Вече поумекна малко морковите, слагаме лука и за кратко запържваме и него. След като позапържихме лука, слагаме и чесъна. Казахме, чесъна го пържиме съвсем кратко, просто колкото да пусне аромат и да му се убие лютивия вкус. 10 секунди, 20 макс. Даже толкова му стигат. Направо прибавяме доматите или доматно пюре, но с домати става по-вкусно. След като разбъркаме доматите, намаляме котлона да почне да къкри. И сега в момента да добавим малко черен пипер и малко сол. След като започнат да варят доматите, внимателно слагаме и кюфтенцата. Така, разпределяме ги равномерно и засичаме 20-25 минути, като наблюдаваме соса да не изври. Ако твърде много се сгъсти или изври, добавяме малко вода. Трябва така лекичко да къкри, не по-силно. След 20 минути с наблюдение ще добавим, ако трябва, червен пипер за загъстяване. Ако не, направо го сервираме. Забравих да кажа, слагаме и едно листо тафинов лист за малко повече аромат. Докато къкрат кюфтенцата, ние ще приготвим ориза. Аз имам тук един принцип на приготвяне на ориз, нарекал съм го 10-10-10. Всъщност това е ориз, който приготвям за суши. И съм го нарекал така, защото го варя 10 минути го оставям да си почива и след това му слагам 3 супени лъжици оцет или специален оцет за суши. Разбърквам го и оставам още 10 минути, за да поеме вкуса на оцета и тогава правя суши. В случая ще бъде 10-10, няма да бъде 10-10-10, нали, 3 пъти, а само 2 пъти по 10. Значи какво правиме? Тук имаме една чаша ориз, която предварително почистихме и измихме с вода. И сега ще премериме, както пише на опаковката, 1:3. Обаче, ако ползвате български ориз, това правило не важи, там трябва повече, 1:4. И сега ще премеря, понеже моя ориз е български, ще премеря 4 чаши вода. С 3 става доста сух. Нашето семейство не обичаме ориза да хрупка, не обичаме да е разварен и обичаме самото зърно да е абсолютно сварено и където и да го хапнеш да не ти хрупка в устата. Слагам тези 4 чаши вода, слагам малко сол
съвсем малко, защото соса има повече. И ориза ще поеме солта от соса, така ще се вкуси самото ядене. Изчакаме водата да завари. В момента, който завари, слагаме ориза, разбъркваме, поклупваме и варим точно 10 минути на много тих огън. Първоначално трябва да гледате вашата печка как пече, за да не извари, понеже всичко е по хлопатка, да не извари ориза. Трябва, на моята печка е 3, на вашата може да е различно. Просто трябва съвсем леко да къкри. След 10 минути го изключвате и го оставяте така покрит за още 10 минути и ще видите резултата. Така, да го варим. Нашата вода вече вари, изсипваме ориза и разбъркваме, за да не залепне за дъното. В момента, който отново заври, засичаме 10 минути. А през това време разбъркваме къкрещите кюфтенца. Сега, понеже виждам, че соса ми е малко недостатъчно гъст, затова ще сложа една чайна лъжичка червен пипер. Някои практикуват размито брашно във вода за сгъстяване на соса. Аз не харесвам загъстяване с брашно или с нишесте, затова ползвам червен пипер, който също е гъстител. Водата завря, затваряме, намаляваме котлона при мен на 3 и след 10 минути ще видим какво се е получило. Забравих, че имаме членове от семейството, които не харесват да виждат моркови така да плуват, затова ще пасирам цялата течност, за да не вличат морковите и по този начин ще се получи хомогенен сок. Ако имате такива членове, които не харесват да виждат, ето тук нещо прекалих с топлината, ще намаля още малко котлона. Ако имате членове, които не харесват да виждат едри парчета, може да и вие така да направите с пасатора. Връщаме кюфтенцата и варим още малко соса, за да остават още 5-10 минути. В момента ориза си вари нормално, има още няколко минути да повари и след това изключваме котлона. Ако така излиза пяната твърде много, значи ви силим котлона, временно може да изкарате парата, трябва да вари съвсем тихичко, даже е много силно. Ще го намаля още, така трябва да вари и след 10 минути изключваме котлона. Ето вече след 10 минути виждаме как са се образували едни кладенчета, гейзерчета или както искате да ги наречете, като коминчета, от които излиза парата и водата. Това означава, че ориза е готов. В момента трябва да го затворим, да изчакаме още 10 минути. Разбъркваме го само веднъж и само в началото, не го бъркаме повече изобщо. Нашите кюфтенца с сос вече са готови. Ще изключи този котлон и след малко ще сервираме. И дойде време да сервираме, или както модерно се казва, да плетнем яденето. То си чисто слагаме в чинията. Взимаме си малко сос кюфтенца. Може да сложим 2 или 3. Аз ще сложа 2. Взимаме, това знаете ли какво е? Да, това е лъжица за правене на тотки сладолед. Мокрим я, за да не залепне ориза. И от ориза, който вече, да ви покажа ориза, как е мек и не е разварен. И абсолютно уврял, правим топка, слагаме една
Правим още една. Трябва да мокриме лъжицата, за да не залепва. Правим 3 топки. Така, почти сме готови. Тук имам едно листо от хрям. Ще направя една малка розичка. Така, останалото ще го навия на руло и ще го нарежа на ситно. Хряна много се подхожда с такива по-тежки сосове или местни вода. Специално за това е много подходящо. Поръсване с хрян. И ето това е от моята версия на кюфтенца в доматен сос с ориз. Абонирайте се сега за моя канал, натиснете долу камбанката, изберете да получавате всички известия, палец, коментари, забележки и това е до скоро, до нови срещи!